Разкажи ми как започна да снимаш. Аз започнах да снимам така по-вдъхновено, когато бях на 18 години. Брат ми подари един малък джобен фотоапарат и аз така открих тогава фотографията. Може така да се каже. Просто започнах да снимам всякакви неща, не само по екскурзии, по почивки, както правят обикновените хора, ами започнах да се задълбавам в някакви предмети, най-вече хора. Започнах да снимам повече портрети, както се забелязва и по изложбата. Така. Какво те вдъхновява към днешна дата? Вдъхновението за мен не е някакъв повод, е по-скоро някакво чувство, така че не мога да го свържа с определено събитие или определена ситуация, ами по-скоро с вътрешен наглас и усещане, които не зависят от обективната действителност, и просто се случват внезапно. Знаем, че снимаш и с един зенит. От коя година? 67 година, мисля, че подари ми го един познат, който се занимава с антикварни вещи. И така, добре ми се получава и с него. Обичам да снимам с този фотоапарат, защото там усещането е по-различно, най-малкото поради по-бавния процес на случване на самите кадри. Тоест, минаваш си през целият този класически модел на изснимване на целия филм, след това проявяване. Аз, разбира се, не го проявявам лично, защото нямам такива условия, но самото време, в което се чака, ти дава по-голяма мотивация да внимаваш и да съзерцаваш повече, докато снимаш. Какви са бъдещите и творчески планове, свързани с фотографията? Ами, честно казвам, нямам някакви творчески планове, които да са свързани толкова с изяви, колкото с самото снимане като такова. Просто възнамерявам да продължавам да снимам и вярвам, че снимайки, нещата ще се случват и за бъдеще. Тази изложба, която направихме днес, тя не е била по никакъв начин търсена от мен като такава, но тя просто се случи като следствие от моето снимане, така че вярвам, че продължавам да снимам заради самото снимане, а не заради някакъв вид успехи и изяви, и нещата ще се получават. Къде може да гледаме твои снимки? В интернет имам блог. Ако напишете Антония Антонова в Google, би трябвало да ви излезе. Зеле се казва блога. Добре, благодаря. Зеле. И аз благодаря.